Но не той ще съжда, че всичко черно. Не знам ли това? Тази постоянна връзка има. Dneska máte ženskou podcast. Još jedno pivo. Još jedno pivo. Još jedno pivo, prosim. Bravo, Ačka, neka se tebe malki. A vam se za mene. Mogu se mene za някой друг. А там за поезда. Ехма. Давай, вече, гаса. Чай малко, сега идваме на студиото, чай малко съм, аз сега ще да. Аз ще държи, бе! Ако трябва ще изикам и там. Ако трябва той ще държи. Държи, бе! Ако трябва той ще държи. Трябва да държи, само женската си. Чакай си как правят от тежър, чакай да не е сам. Айде прави. Кой? Да тежър, айде прави. Да прави други работи, ама ти не ги прави. Кой не прави? Качва се от кой?